Доброто е сила. Доброто е красота. Често децата са най-добрите ни учители. И наш пример и вдъхновител. Такива са и учениците от училище професор Никола Маринов в Търговище, които създават доброволческия клуб за разно добро. В такива мрачни времена, когато ни навести COVID-19, всички хора губят надежда и така се роди нашата идея за създаването на клуба, понеже нашата основна цел е заразяване с добро. Първата ни инициатива решихме да зарадваме деца от дом в неравностойно положение за Коледа, като им поднесохме подаръци. Друга наша инициатива беше провеждането на онлайн семинар с Български фонд за жените и семинар с доброволец от COVID-отделението в град Търговище. Поредна наша инициатива беше почистването на градските улици и залепенето на позитивни бележки. Тези активни и съпричастни млади хора носят надежда. Затова ги подкрепя и училището им, и общността в Търговище. А признанието посланник на доброто на Агенцията за закрила на детето ги вдъхновява за нови добрини. Предстои ни да проведем дискусия с представителите на МВР, в която те да споделят за своя опит, как преживяват всеки свой ден и да ни покажат практически как можем да се отбраняваме сами и да помогнем на пострадал човек. В заразно добро участват близо 20 ученици. Василина в 11-ти клас и отскоро също е част от клуба. Станах член на клуба поради причината, че смятам, че е много хубаво в нашето училище и в нашия малък град, за да имаме самодейна форма на доброволчески клуб. Като цяло дейностите ни са свързани с някакви доста дребни, но дейности, които са доста сърцати. Тази година сме зрелостници, но това не ни притеснява, защото смятаме да предадем клуба на бъдещите доброволци. Ние знаем, че те носят същата искра и любов към правенето на добро. И както казва Лев Толстой, за да повярваш в доброто, трябва да започнеш да го правиш.